Добър ден, приятели, предаваме на живо. Искам да направя обращение красиво. Повода е тъжен, нямам настроение. Слушайте внимателно моето обявление. Проблема е банален, трябват ми пари. Няма как да скрия на сълзените си очи. Снощи да ви кажа, много се набутах. Цялата заплата я профуках. Много бях пиян, не си направих сметка. Даже семените заложих на рулетка. Лошото ми е, че не ми е за севте. Ако разбере жената, мама ми ще бе. Много съм на зор, трябват ми пара. Спешно си продавам спортната кола. Ето хубавица, каври от двуврат. Все едно продавам родния си брат. Вижда се добре, отворих му тавана. Колата поддържана, изпълната за смяна. Мотора е бензинов, държи се агресивно. Говоря ви сериозно, направено кадърно. Конете му не помня, 200 приблизително. Има и някой друг магаре допълнително. Колата ми е бомба, капан за жените. Купете я и с кеф, че си похарчите парите.